Здравейте хора, това е видеото от поредицата ми. Станат бе приятели, въпроси и отговори. Добре не Ванката. Да. И днес ще отговорим на някои от въпросите, които сме измислили за това видео. Първо въпрос, как сме се запознали? Ами, общо взето една наша приятел Кристияна се казва. Ни запозна в това училище. Зад нас. Зад нас. И станахме приятели с него. С времето станахме по-близки приятели. Да. Втори въпрос, и то мисля, че пак е интересен. Какво мислим за бъдещето? За бъдещето? Ами, в университет като цяло. С мечтаната професия. А пък аз мисля такова. И аз мисля да съм в университет. Ама не знам. Не знам обаче къде. Дали ще е в Пловдив или в София. Трети въпрос. Добре. Какво мислим да учим? Архитектура. Аз още не съм измислил. Не съм решил. Четвърти въпрос. Колко приятели си имал? Когато дойдох тук за първи път, нямах приятели. Буквално не се познах с почти никой. Така че, не, тук нямах много приятели. Аз имах около 5, 6, 7. Докато не се запознах с него, де. Да. И една приятелка, която ни запозна. Да, и с нея също. Харесва ли ни в училището, което сме? Да, ПГС е хубаво училище. И това училище също е хубаво. Да. Готини учители, всичко е хубаво. Да, всичко е топ. И сега следва една история, която е така малко смешна. Сега Ники ще ви я разкаже, защото е негова. Да, ами... Да, имаме... Когато идвам тук, имаме... Не знам кой час, трети или четвърти час, компютъри. И трябва да си помислим от нашата стая в компютърния кабинет. Всичко беше наред, нали? Отидахме в кабинета. Обаче, свършва часа, аз излизам от кабинета. И един мой друг приятел, Наско, не знам какво стана. Вървим си ние по коридора и влизам в учителската стая, защото нашата стая е по-нататък по коридора, тя е учителска стая по-тук. Влизам в тази стая вътре учители, ама учители. И аз казвам някакво здравейте. И една учителка седи там на компютъра и вика здрасти. И ако беше супер кринч, Наско ще се види в това видео. Така че... Не. Зависи, Да. ако иска. Ами, той ще го гледа. Да. Така че Наско, ако гледаш, здравей. Така, аз да те питам, ти не четеш ли на вратите какво пише? Не обърнах внимание. Тогава. Добре. Така, сега, какво мислим за учителите в нашите училища? В ПГС учителите са готини. Колко карат ли ти са? Еми, когато не слушаш нормално, нали? Пишат ли ти слаби оценки? Но аз нямам смисъл проблеми. Пишат ли ти слаби оценки? Еми, който не учи, да. Добре. За моето също и моето е добро. И учителите не са чак толкова лоши. Ще не казвам за никой учител, че е лош. Честно казано, добри са, понякога се карат, ама те не се карат, защото така им е кеф, ми се карат за добро. И така, и сега следвам един въпрос, който е за Ники свързан. Да. И затова аз се оттеглям и Ники... Ами, да, ти можеш да вървиш, аз да се разкажа. Или? Стой си, добре. Въпросът е, че трябва да се избирате хората около вас. Не избирайте никакви хора. Избирайте, които ви харесват, които ви радват, които ви подкрепят. Не просто хора, нали, приятели, а истински приятели. Например, когато имате проблем, звъните, той ви помага. А не когато звъните и ви отхвърля, че не може да ви помогне, са такива оправдания. Така че изберете хората около вас. Това не се казва приятел. Да, това не Предател се Да. казва. И просто тези хора не трябва да са ви приятели в живота ви. Така че това беше видеото от мен и него. Така че Това постарахме се да, да ви е било... дано да ви е било интересно. Интересно. Ако е било интересно, се абонирайте за канала ми. Ще се радвам да станем много голямо семейство.
И Очаквайте следващите следващите видеа. видеа с приятелите ми, разбира се. Да. Които не знаем кога ще са. Ами не знам, но Само... ще видим. Да. От Зависи. нас, Довиждане. довиждане И до нови срещи. и до нови срещи.